И така, здравейте всички, аз съм BG Gaming и това не знам кой епизод е на рандом мини игри. Просто не съм качвал дама на тази поречка и съм ми загубил епизодите. То така, днес ще кача на рандом мини игри, да знаете, и боже ви ще кача на Survival в моя сервер. И така, но ще съм сам, защото други печага, не мога да го изнамеря нещо. А пък и съм с гадния нет в Турция и всичко е скапано просто. Но да, поне този клип ще бъде качен на 23 понеделник, декември. То така, може би малко съм подранил стоичето за Коледа, но какво направя? Коледа не седне, да ще мога да пича клип. Слушайте, мога, но аз се подсигурявам, в принцип. Имам 3 кила и парите ми са 7, а би трябвало с 3 кила на кил дава по 4, с 3 кила 12 дни, но това просто не знам защо. Не, точно дава по 2 месеца, не по 4, не дава. Абе, че, мама, че ще дава, педрос. Аре, сега ще пукнеш табла, ще пукнеш табла, бонак, с този меч. Гледай го на страна. Да, по 2 парички дава, ето тук. Пише. Сървър е... Как беше? Забравя името. Климакс. Това е Game Mode Kit PvP, не PvP. Защото PvP има, видях. Това е Kit PvP. Взимат си кит. Има два кита. В кит контест има ето тези айранки. Има спид пошълки и такива глупости. И си взимам двата кита и си ги слагам. С получаване на готвене. Ай, Перас, ти кой се биеш? Кой ще се биеш, бе? Та женичка, бе? Кво се хилваш, бе? Къде го бате, колко жалък? Помни го как се хилва, бе? Не знам, що се пише сърва фейл, това, че сърва наистина фейл. Ти да ми ли виждаш къде се намираме? А, Перас. А, кожа. Коста, коста! Как го убих, мале! Той пошенка използва и пане му да му убих. Ей, годей, аре, пътите готов! Пътите готов! Пътите готов! Аре, пътите готов се! Айде! Избивайте ги, бе! Избивайте ги тия! Ай, масен! Ще имам 10. Брат, не пречи. Взимам си кит контест и кит файт. Слагам това. Аре, дай ми кита, е! В коста на? Ай, ома фъгъ! Добре. Сме подготвени за битка и ми лагва и си там нещата бягат тук. И да, сега като умре и ще приключвам този епизод, че защото на вас да правя таки клипове. Там да не се прави нищо в тия клипове. Ще се отдалече от спана, защото лагва и пък има и много хора. Ще чакам някой да ми дойде. Ето тук на дървцето ще си чакам. Ще се качам на дървце. Само че се сетам джамп. А, бати изстрелването е. Я седа тук. Ще изгледа малко. О, нема никой. Само не ми скочи някакъв дърц, ще го убивам. Е, бич. Някакъв скин. Яко. Да. Някой се е регистрирал с премиум акаунта ми и затова. Какво се толкова да говоря? Жалки хора. Стига сте ме поцелудзай, защото ще бъде майка така да копам. Добре, ще се спра да съгам мишката така или че няма да забия, защото не мога да почна да тичаме. Не го оправя този спринт бърка малка. Всички неща оправя и добавя. Това не го оправя. Как така е? Как така е? Не умираш ли, бе? Умираш. Куче. О, този умира, този умира, този умира, този умира, този умира. Стига бегал, бе! Ела тука поне се остави, като нямаш кит, мамка ти. Ело, ело, погледни го, погледни го. Гле го, бате, какво измисло. И той батът не ми дава пари, защото няма кит. Аре, падни му в лавата, падни му в лавата, бе, падни му в лавата, бе. Ааа, това защо не ме хилна, бе? Еми да, хора, това беше за този епизод и чао!